Здрасти, днес се събудих с точно две мисли в главата си. Първата беше, Математика. втората за да направя браунис. Кара да изглеждат не като храна, а като нещо, което всяка котка би изяла. Излезнаха доста вкусни. Математиката естествено беше нещо от сорта на 4000 часа, използвайки само ръката си и пишейки всичко това с тези много цифри, вектори и прочие, при което госпожата усети, че снимам. Кажа за какво става. Имате скрипт в фотоапарата, защото ме чувствам, че съм под наблюдение. Успяхме да изпишем около 4 дъски и още да получим около 3 страници домашни. Графика изключих с математика, че не отидем бира с общо и след ми красен круасан. Пейки бира се натъдахме на човек, който се задоволява с не толкова с легален наркотик, колкото бирата. Ник, гледайки полицайите как се кръжат около него, се сетих за немските овчарки, за това как за 10 000 години човек успя да превърне от вълкът толкова много породи кучета, които не мога да обясня по какъв начин ни трябват изобщо. Пратихме го, ще отидохме да видим кой е в Лидо. Бог ти ме помоли да ти покаже част от Хасково, така че така ще направят. Ще започна с джамията, която може би да изглежда епично на тези небеса. Тя е на средата на центъра. Също така парк. Ник, очевидно обичам доста паркове, ще видиш това в този блок. Купих си статив за апарат, който изглежда така и след това се разпъва по този начин, но не образува идеален триъгълник долу, което значи, че не всеки път се задържа така добре. Също така ще покажа и част от специмените на кифли в града, но мисля, че по-порода на овцата. Ник, това е Богородицата. Това е Богородицата, която е, мисля, че 25 метра, но не помня, понеже не помня такива факти. А точно до нея към банарията, на която не успях да се кача днес, понеже беше заключена. Ник, макар града да не изглежда като кой знае какво високо, той е града, в който съм израснал, затова го адмирирам по всякакъв възможен начин. И се надявам, че някой ден той ще се върна тук и ще съм щастлив и ще правя това, което обичам да правя в него. Това е още един от парковете, за които обичам да ти говоря. Небе. Ник, току-що дамата, която продава на сергията зад мен, реши, че снимам сергията и дойде да ми се кара и да ми казва, че има документи за сергията си и че няма за какво да я снимам. Параноя! Ник, ще се чуем по-късно.